Така, здравейте! Днес ще ви покажа как да си направим едно ядосано твити. За да не губим време, аз първоначално съм си го начертала. Сега ще ви покажа всъщност набързо как съм го разчертала така. С един най-обикновен молив съм си го нарисувала, тънък. Този е H2, 2H. Върху топ мат, бяла основа с топ мат и просто си рисувате картинката. Сега, за да си разчертаете личицето, от тук така си пускате една линия. Така. Тук, където ще ви свършва лицето, ще си пускате една линия. Тук, където ще ви бъдат блузките, също по две линийки. И почвате да си очертавате после главичката. Сега аз просто ще почертая това, което съм направила отново. Тук, като ви е линийката така и тази, просто леко заоблят. Така и тук лекичко надолу. И от другата страна също. Леко заобляте, тук само че нагоре. Където са ви бузките, малко по-отгоре си пускате две линийки заоблени. И си правите очичките. Тук, както виждате, не са равни, така че едното по-голямо от другото. Това ще си го позиционирате вие. И човчицата, след като си направите бузките, ето така, тук си заобляте, правите се една черта и си правите човчицата на твити, след което правите едно недълго вратле, а късо, и си оформяте тялото. Хоп, хоп. И след като си начертаете по този начин твити, почваме да оцветяваме просто с жълт гел лак. Да излезете някъде от очертанията, не се притеснявайте. Всъщност вие може да си го оставите на бял фон, но аз ще му сложа синичко. Това и не се притеснявам, ако изляза от очертания. После ще му сложим и друг цвят, така че каквото жълто имате, нали, да е по-патешко, разбира се. Отсветихме го и сега в лампата за 60 секунди. Сега ще се направим очичките. С бял гел лак си ги запълваме и изпичаме. И изпичаме за 60 секунди. Сега ще си сложим вътре в очичките синьо.
Слагаме и в другото и печем. За 30 секунди са достатъчни. Така. В лампата за 30 секунди. Сега слагаме и от черното с черна гел боичка. В очичките си ги очертаваме и пак в лампата за 30 секунди. И така изпекахме и черното за 60 секунди. И сега ще продължим с човчицата. Просто си я запълвате и печем. Само искам малко да я пооформя. И печем в лампата за 30 секунди. Понеже е много жълто, малко ще си го почертая с леко оранжевеещо, смесено с топ. Много. Ето така с потупващи движения малко. По бузките малко ще сложа. Отново с потупващи движения. Сега ще си направим няколко подчертания. Малко с потупващи движения и с топ лак ще го разнесем. Просто показвам къде ще са очертанията. Тук по бузките. И сега, там където сме се почертали, ресницата може мъничко, ето тук, но много леко. И сега почваме с топ лак, с честа, просто да ги преливаме. С потупващи движения. Така, сега се почертаваме с бял гел лак на места, който също ще прелеем после с топ. И сега с чист топ просто ги преливам. Като цяло може първо да си направите, аз винаги го правя предвид очертанията, но това нещо може да се го направите и след очертанията. И сега вече почваме да се го очертаваме с черна гел боичка. Просто минавате по контурите, които се виждат. И това е. Преди да завършим, ще видим ако някъде може да се почертае още с някаква светлосянка. Аз лично като се го почертая така, си го изпичам и после продължавам отвътре да почертавам. Вие ако искате, можете да си го почертаете цялото и да си го
печете наведнъж. Сега се подчертавам и вътре. Буските много лекичко. Просто си почертах очичките с много тънки линии, черни, без да натискам, и си пуснах ето тези трите косъмчета на Tweety. Сега само, че ще си сложа малко от бялата гел боичка, вземам с много тънки линийки. Искам да си почертая ето тук, да си сложа една. Искам да ви кажа, че на камерата изглеждат малко по-светли цветовете, но пък изглежда хубаво. Малко по-тъмни са в действителност. И нашия Tweety е готов. Просто си лакирах в синьо и после запечатах с топ без лепкав слой. Ако на вас ви е харесало видеото, може да дадете един лайк и за още видеа може да ме последвате, като се абонирате за канала ми.